Почти ежедневно избраните помещения на блока, намиращ се на улица Христо Ботев, се наводняват с мърсотия, фекалии, а изпаренията се пропиват в стените. Причината е шахта, която се пълни с мръсни отходни води и непрекъснато прелива. Оказа се, че тогава, преди 3-4 години, е трябвало да бъдат тези води изведени към централна отходна канализация, а не тук в тази шахта и отново ние сме на кота. Кой е трябвало да го направи това нещо? Не мога да ви кажа. Събрахме пари, викахме там някаква фирма. Не съм се занимавала с това, но... С някой сега... говорихте ли от военен стол, собствениците, някой от военното окръжение? Говорено е от военния стол, имам съседка, която е говорила. Те също сме си разделили сумите и те са участвали с някаква сума. Но трябвало да се копае тук под тази аптека, която я направиха на ъгъла. И заради това не можело да се изтича водата навън и проблема се стои по този начин и ние тънем в зарази. А какво казахте за изпаренията? Изпарения, то всичко плува и сега една съседка прави ремонт и там с бутуши над коляното хората едва са намирали крановите и това, което е било необходимо да свършат в избените помещения. Всичко плува в зарази. Живеещите в блока искат пълно обследване, за да се уточни дали има опасност от подкопаване на основите заради влагата и се надяват компетентните органи да предприемат мерки.